И здравейте хора, днес играем тази игра с клавиатурата, където трябва да ходим по нея. До сега само съм влизал вътре. Ще потичам малко тук, ако не ви се гледа превъртете, но ще го направя просто на по-бърз каданс. Добре, тръгвам. Добре, продължавам. Мали, дали ще ме хване? Не. Така, продължавам. Не. Добре, мисля да изчакам. Продължавам. Тук вече съм до тук май. Да. Добре хора, правя втори опит. Добре. Тук дали ще успея? Не. Добре, ще потичам още малко. И така хора, потичах. Сега ще се пускам втори рунд. Не. Добре. Тук без да искам. Тук го минавам без проблем. Тази топка това би трябвало да го минем. Добре, минаваме го. И тук вече... Не! Добре, явно трябва да потичам още малко. Добре хора, пак потичах. Така, тук го минаваме без проблем. Тук също. Толката. Така, тук би трябва да го минем. Не го правя бързо, защото искам да съм сигурен. Не, ще изчакам пак. Да. В точния момент. Но вече тук... Не! От това ли умрях? Добре, ще потичам още. Така хора, продължаваме. Минаваме тук елементарното. Минаваме госпожата. О, не! Да! Добре. Тук беше бая рисковано. Така хора, стигнахме до тук. Така хора, продължаваме. Тук го правим? Да. Тук няма да успеем хора. Прекалено съм бавен. Не! Много малко ми оставаше. Добре хора, на тази машина ми дава много повече. Не знам как не я видях по-рано.
но тя въобще не беше тука. Правя 30 левел и отивам пак напред. Хора, направих ребърт и сега пак трябва да тичам. Така, сега ще направим още един ребърт. И да. Вече би трябвало да ги правим много бързо. Да. Вижте колко бързо вече сме на 20 лева. Почти. Така, хора, правим 31 левел и тръгваме. Добре. О, чувствам се много по-бързо. Минаваме госпожа балерина Капучина. Минаваме топчицата. Добре. Това вече би трябвало да ми е елементарно. Ох, добре, за малко. О, тук ще е трудно. Не. За малко. Ще потичам още малко, искам поне това да мина и спирам този клип. Мисля си, че мога да го мина. Добре, вече направо го минавам там. Тук не мога ли чак там? Добре, вече мога така. Тук се го минаваме. Така трябва да изчакам. Добре. Ще чакам точно момента и тръгвам. Да, сега е време. Минавам го. Не. Добре, ще потичам още малко. И така, хора, тръгвам вече за последно. Дано вече да успея да го мина. Ще изчакам. Добре. Не можах. Добре, няма нищо. Така. Изстрелвам се, изчаквам топката. Така, сега тук трябва да го мина. Ще го минавам леко, защото не искам да сгафвам някъде. Така, готово. Така, хора, продължаваме. Ще го изчакам още един път. Така. Тук би трябва да се го минем. Да. Мамка му трябваше да изчакам. Добре, почти го минах. Още един път, последен път правя. Ще потичам още малко. Така, хора, вече би трябвало да успеем да го минем. На 100% съм сигурен вече. Така, изчакваме топката. И там е малко такова. Така, хора, изчаквам още малко. Тръгвам.
Ще изчакам тази вълна и тръгвам след нея. Така. Добре, този път мисля, че го правя. Да, направих го, хора. Доволен съм от себе си. Тук вече няма смисъл, но ще се пробвам. Да. Добре, хора, това ще е от епизода. Ако ви е харесва и искате втора част, се абонирайте за канала и харесайте видеоклипа. А от мен, чао!